да. Тази шевна машина е закупена през 1965 година. 54 години по-късно тя все още работи безотказно. На нея 70-годишната Златка Атанасова твори уникални знамена, пантофи, шапки и различни изделия от плат. Уникалното в работата на жената е патриотичният плам и гордост, които тя твори. Голямо чувство имам на патриотизъм. Много голямо чувство. Аз се гордея с това. И дори когато съм в центъра, има особено млади момчета, които са напуснали България, са отишли в друга държава, вземат си едно знаменце, искат ги без пръчка да могат, защото е трудно с пръчката, и дори ме разцелуват за благодарност. Златка използва скъпи и качествени материали, а старанието, което влага, е огромно. Печалба от продадените изделия почти няма. Стимулът е духовната удовлетвореност от добре свършената работа. Старая се да бъдат красиви, аз ще ги шия по мой начин. По магазините ги няма по този начин. Аз ги преподгъвам двойно. Изработката на всяко едно от тези изделия коства на Златка дни усърден труд, тъй като се старае да изпипа всеки един детайл до съвършенство. Едно голямо знаме за днеска мога да го ушие. Обаче те с маничките малко по-трудно стават. Колкото по-малко, по-бавно става. И слагам и пръчици, слагам и което се залепва. Затова, че тези ги шие три след обеда, например, но като направя две връзки, една голяма за един ден. Мога да го шия за един ден с корояването, с шиенето, с гладенето, също ги глади през витие да бъде красиво. Възрастната жена продава изработеното по време на големите национални празници. На 22 септември, когато честваме 111 години от провъзгласяването на независима България, Златка отново ще бъде на централната улица Александровска, предлагайки на бургазли не просто вещи, а автентични национални символи, заредени с патриотизмът на една българка.